Ами сега, какво ще ядеш? Ами сега на къде? Но тази сутрин Божието Слово ни казва, ами сега, Израелю, когато минаваш през реките, няма да се потопиш. Ами сега, Израелю, църкво, когато минаваш през огъня, няма да се опалиш. Защото аз съм с тебе. Не бой се, не се ужасявай, защото Исус е твоят изкупител. Исус е твоя защител. Исус е този, който може да направи несравнимо повече от това, което ние мислиме. Повече от това, което ние очакваме. Той е вседостатъчен, всесилен, всезнаеш, все присъстваш Господ на небето, Господ и на земята. Нека Господа ни благославя. Нека Господа ни благославя. Алелуя. С това, браги и сестри, тази сутрин бих желал отново да пребъда и в